Шофьорът едва не изгоря в автомобила си след катастрофа. Колата му се заби в крайпътни храсти между Лозница и Разград и се запали. Пожарната се отзова на мястото след подаден сигнал на телефон 112. По информация на полицията в областния град, на водача му прелушава от жегата, изгубил съзнание и излязал от пътя. Точно преди да избухне в пламъци, той се е свестил и веднага напуснал колата, притеснен за живота си. Наш екип беше на мястото на инцидента. Вижте необработен материал от гасенето на автомобила. За щастие, щетите са само материални. От полицията изясняват причините за възпламеняването на автомобила.